граждани и гости на град Дряново в тези празнични есенни дни за вас. Честит празник на всички, които носят Балкана в сърцата и в душите си. Благодаря. Много гости, както казах, е посрещал на тази сцена, но за първи път тази година посреща младежкият духов оркестър с мажоретен състав, град Ловеч, с диригент Тотко Рогашки.
песента «Какво обичат децата» ще чуем вече в изпълнение на Елисавета Димитрова от град Дряново. Ще е компанира на рояла Красимира Танкова. Thank you.
Браво, прекрасно изпълнение. Сигурен съм, че и на композиторът се е харесало, но момичето наистина е чисто, хубаво, добре изглежда, скромна в сценичната си изява. Всичко това предвещава едно добро бъдеще за нея. Да мотивира тези хора да свирят.
Надявам се, че ви харесаха, наистина внесоха свежест, младост. Сега, уважаеми гости, уважаема публика, искам да ви представя и наши чуждестранни гости. Тази година в празниците на Дряново, като гости на читалище Развитие, у нас гостува румънски ансамбъл Чедата на Добруджа. Моля да ви посрещнете с топлина. Благодаря много! Благодаря Дряново! Благодаря!
представям ви възпитаниците на школата по китара при читалищно развитие с преподавател Радослав Танев. Школата по класическа китара. Затворя очи завинаги, но разделяще е това,
Тогава, като семеще легна в пръста ти, в корените ти ще се вкопча, с вятъра ще ти говоря и пак ще бъда твой, майко свята.